Не е ли парадоксално? Колко хора днешно време живеят в окопите на нещастността, без да имат нито една реална причина за това. Людите не осъзнават колко прекрасен живот живеят. За милиарди по света това, което те приемат за даденост, съществува само в мечти. Людите са здрави, но приемат здравето си за даденост. Те винаги са имали достъп до питейна вода и храна на масата вечер, но не са изпитвали нито веднъж благодарност за това. Те никога не са се замислили за това колко страхотно е, че имат очи, за да видят красотата на света, или пък уши, за да чуят прибоя на вълните, или пък песента на птиците. Истината е, че всеки ден срещам прекалено много хора, които реални проблеми нямат, а просто хипердраматизират нещата, които им се случват. Следващия път, когато се сблъскате с нещо, което вие определяте като трудност, спрете за момент и се замислете. Колко хора по света мечтаят с цялото си сърце да са на вашето място точно в този момент? Замислете се с колко сериозни проблеми се борят хората по света. Замислете се за това и благодарете. Благодарете, че сте здрави, прави и способни да направите реалност нещата, за които мечтаете. Бъдете благодарни, преди да стане прекалено късно.